Здравейте! Коренно-поясните мускули в естествения живот играят основно стабилизираща роля. Те запазват равновесието на тялото при естествени движения, като ходене, бягане, носене, клякане, ставане и така нататък. Често си чуете, че не е необходимо коремните мускули да се тренират с специфични упражнения, тъй като те участват в почти всички движения, но в големия спорт, професионалния спорт не е точно така. Често резултатите зависят от тяхната сила и затова е необходимо да се работи специализирано за тези мускулни групи. И тъй като казахме, че равновесната устойчивост и запазване на баланса е основната функция на коремно-поясните мускули, бих искал да ви покажа някои упражнения точно с тази цел, за да проверите техната статична сила. Едно от упражненията е на лежанка. Другото упражнение е малко по-трудно. Може да се изпълни с дъмбели от и на бек. И третото упражнение е за гръдната мускулатура. Това са общо за парламентарни упражнения, но изисква така доста високо ниво на статичната сила. И фактически много лесно може да проверите това качество чрез тези 2-3 упражнения. Благодаря.